Най-новия модел Mercedes GLS 63 AMG. Боя металик, като на истинските автомобили, с кожена седалка, с кожен волан, с махагон. Седалката е оборудвана с 5-точков предпазен колан за безопасност. Ева гума с Ева пяна, която е мека, не е пластмасова, за по-удобно возене, с амортисьори, които също са важни за удобството на возенето, на возията. LED фарове с фейслифт под бронята и под степенките, също с LED осветление, и на самите гуми също LED осветление. Под задната броня също с LED осветление. Багажно отделение, което се отваря. Огледалата също са с позиции. Парктроник, който има и звуков сигнал за предупреждение от опасност при наближаване на препятствие, който може и да се изключи. Скоростомер, оборотомер. Партроника може да се изключва от лоста, който се намира в ляво от волана. Също и за включване. Десния лост е за светлините. Клаксон. Скоростен лост, като на истинските автомобили, с което е парктроник, паркинг, задна, R и първа и втора, бърза и бавна, с 3 скорости. Когато е на паркинг, колата не е в движение. Също има и за улеснение 2 педала. Един е педал газ, другия е педал спирачка, с който детето може да спре. TV дисплей с тъчскрин. LCD-то е оборудвано с за слот карта, памет карта, която фабричната е 8 гигабайта. Също входа е долу под LCD-то. Също има и изход и вход за флашка, на която може да запишете видео, музика.
освен с копчетата, можете да използвате и тъчскрина на екрана. I love you. Най-новия Wi-Fi модел дистанционно, което е несъвместимо с друг подобен автомобил, не се влияе от дистанционно на друг подобен автомобил. Включва се при задържане на този бутон. На него също има на дисплея е показан скоростомер, батерия, парктроника. Това са, от тук се сменят скоростите. В момента е на D2, това е Drive 2, втората по скорост, третата скорост, която е най-бърза, и първата, която е най-бавна. Също има и бутон, който е за спирачка по време на движение. Може да се използва и от родителя, и от детето. Ако детето не успее да спре, родителя може да го използва за спиране на колата. При натискане на бутона, който е за спиране на автомобила, светва и третия стоп и колата спира. Не се ли изключи, тя не тръгва. Трябва да се изключи бутона. На задна скорост се включват и светлините, халогените за задна скорост. Сервоволан, който когато автомобилът е включен, може да задвижва предните гуми и също така, като завива наляво или надясно, се включва преден ляв мигач и заден десен мигач. Голямо предимство е парктроника, който примерно в по-затворени пространства, където има много препятствия, или дори в външни условия, когато колата достигне до някакво препятствие, спира сама на безопасно разстояние. Той се включва и изключва от този лост. Ето в момента работи, показва на какво разстояние се намират препятствията. Можем да демонстрираме, включваме колата примерно на заден и тя спира до препятствието. Също и за напред. Това е от парктроника. Седалката е също на позиции, на 3 позиции, с лост, който се намира под нея, с издърпане на лоста напред. Позиция за гърбък, лоста се намира зад седалката, издърпва се нагоре. Волана също има позиции за сваляне нагоре и надолу.
с бутон, който се намира ето тук. При натискане на бутона може да коригирате в 3 положения. Развива скорост от 5 до 8 км в час. Батерията се зарежда от 8 до 10 часа и може да работи колата от 1 до 2 часа без прекъсване. Също за удобство, при положение, че когато батерията свърши и родителят трябва да избута колата до определено място, под нея, като повдигнете, има колелца, които се издърпват отзад. И отпред има дръжка, която също се издърпва и вече можете да транспортирате колата до удобното за вас място.